бунта. Remade by Mr. Midnight. Боу! Като злобно куче хапя не можеш да ме спреш. Влизам с въпрос, кой подложен е на стрес? Кой показва истината в Рими днес? Кой се крие като мишка църкаща за кеш? Боу! Като злобно куче хапя не можеш да ме спреш. Влизам с въпрос, кой подложен е на стрес? Кой показва истината в Рими днес? Кой се крие като мишка църкаща за кеш? Боу! Бутам напред, кучки се разтапят като купче лед с главата бит зарибен. В ритъма презареден от пиене съм изтощен. Сега ми дай нова писта, аз съм като Дезерт Игъл. Свиквай, стрелям ви в ушите, трябват ми парите. Среден към закона, аз съм изтребител. Ако римата е пистолет, съм пълнител. Предпочитам да играя вместо да съм зрител. Като злобно куче хапя не можеш да ме спреш. Влизам с въпрос, кой подложен е на стрес? Кой показва истината в Рими днес? Кой се крие като мишка църкаща за кеш? Не ми казвай леж, защото при мен е леща. В главата ми е хаос, а фалшивите ги режа. Бунта е бейби, наглата усмивка, трите желания, златната рибка. Тревата, парите и кучките в играта. Очите на екватор, ръцете към тавана. Дай топарата да хвана, дай шотландската отвара. Кеш в ръката да набарам и живота е оправен. Не, аз не се продавам, когато кажа не повтарям. Предпочитам да имам, пред това да нямам. С моите хора издивявам, с музиката продължавам. С филмираните кучки с ехидност се ебавам. Като злобно куче хапя не можеш да ме спреш. Влизам с въпрос, кой подложен е на стрес? Кой показва истината в Рими днес? Кой се крие като мишка църкаща за кеш? Като злобно куче хапя не можеш да ме спреш. Влизам с въпрос, кой подложен е на стрес? Кой показва истината в Рими днес? Кой се крие като мишка църкаща за кеш?